Пилев може спокойно да пусне покривото към Марио Димитров. Сега хубав пас на Георги Кънчев. Димитров към Хазуров удар и това ще е 1-0 за състава на ЦСКА 1948. Минутата е 11-та. Костадин Хазуров бележи 1-0 за ЦСКА 1948. Хубава атака след паса на грешка на Калян Стефанов удар и 1-1. 1-1. 1-1. От нищото дойде този гол след тази грешка на Калян Стефанов. Хубав пас към Давид Стоянов. Според мен трябва да бие Стоянов в тази ситуация удар и 2-1. 2-1 за ЦСКА 1948. Давид Стоянов бележи.